да надепедем глави за една молитва. Господи, ето аз заставам пред Теб, да Ти благодаря, Господи, за всичко, което прави за нас, за Твоята любов, за Твоята милост. Господи, моля Те, благослови църквата си. Благослови всички Божи. Нека всичко да мине по Твоята ръководство и по Твоята любов. В името на Исус се помолих, да бъде волята Ти за всичко. Амин. Уважаеми присъстващи, любезни брати и сестри, при нас има две бебета, които трябва да бъдат благословени. Радвам се, че традицията върви. Църквата ни расте повече с деца и това е много хубаво. Искам обаче да питам младите семейства, минал ли е старейшина във вашия дом? Знаете какво означава бебето да е благословено? По Божия воля и Негова милост Господ ни дава правото да имаме деца, за да ги възпитаваме за Бога. И запомнете, че вашият живот трябва да бъде наистина живот посветен напълно на Господа Исуса. И ако ще давате най-скъпото нещо на вашето дете, то е вярата в Спасителя Исуса Христа. Ще се радвам, ако детето ви расте в църквата, ама пък вие остареете заедно с него в църквата. Мои приятели, брати и сестри, всички трябва да знаем, че имаме отговорност, както родителите. Затова трябва да питам родителите, обещавате ли да помогнете на вашето дете да познае Исус Христос и да го приеме за личен спасител? Амин! Обещавате ли да учите детето си на Божия закон? По-смел! Добре, няма да сбъркате! Ние също трябва да знаем, че имаме нашето негласно обещание. Време, в което ние ще кажем на Господа Исуса Бог да се погрижи за тези деца. Децата, които растат в църквата и децата, които са били благословени в църквата. Скоро ще ви посещават старейшини. Всички, които деца са били благословени в църквата, ще имат посещение от църковния съвет. Да си ги видиме децата. Как са? Растат ли в добро? Благословени ли са наистина от Господа? Всички тези неща са за укрепване и насърчение на родителите, както и да им помогнем да бъдат по-близо до Христос. Така, мои приятели, брати и сестри, сега нека да се изправим. Отпред да минат майките с децата, половинките им също. Ще помоля брат Зафир, брат Влади, по-старите старейшини. Ще ми извини брат Влади, че така го казваме. Господи Небесен, моля Те с цялото ми сърце да благословиш Марио и Михаела. Нека тези малки агънца, Господи Исусе, бъдат взети в ръката Ти и да бъдат поставени, Господи, сред голямото стадо на Твоят народ. Благословение небесни, Господи, Ти изпратиш за тях. Закрилата и грижата Ти никога да не ги оставят. Нека Святия Дух изпълни сърцето им с добро. Нека, Господи, тези деца да познаят Теб като личен спасител. Боже, моля Те, умъдри родителите при възпитанието им. Помогни им, моля Те, заедно с тях да бъдат Твои синови и дъщери. И когато дойдеш от небето в сила и слава, моля Те, Татко, да бъдат спасени както децата, така и родителите им. Поверяваме ги на Твоята грижа, Създателю. Нека ангели Божи ги закрилят от Твоето пришествие. И от сърцете, моля, нека растат сред обстановка на мир, добро, разбирателство и любов. Чрез Исуса те моля. Амин. Амин. Всички чухте какво казаха старейшината. Вземете тези деца и ги възпитавайте за Господа. Нека църквата да каже. Амин. Амин. Благодаря ви.
Скъпи родители, сега искам да поканя старешината, който отговаря към този отдел, за да поднесе поздрави и да ви даде наставление за правилното възпитание на вашите деца. Първо искам да ви честитя и наистина моето искрено желание е наистина Божите благословения да почиват над вашите деца и над вас. Знаете ли, ще ви разкажа за в рамките на една минута една история. Когато Исус беше със своите ученици на едно място, множество майки са разбрали къде е Исус. И те взеха своите деца и тръгнаха към Исус, за да може Исус да благослови техните деца. Тогава апостолите са срещнали майките и не са допуснали майките да отидат при Исус. Тогава Исус, когато разбра какво става, изправи се и отиде там и каза: оставете ги, оставете, защото на такива е небесното царство. Защо ви казвам тази история? Затова, защото, братя, както вие като семейства можем да попречим на децата да дойдат при Исус, така и църквата. Никога не трябва да възпираме децата да дойдат при Исус, а вие го запомнете като родители. Докато ги насочвате към Исус, ще бъдете благословени и вие, и те. И това е моето искрено желание, наистина, да посрещнете заедно Исус. Амин. Това, което ще поднесе старешината, моля да го съхраните, да го пазите и когато децата ви пораснат, да им разкажете какво са преживяли в църквата. Библията казва, че правилното възпитание накрая е истинско благословение за родителите. Надявам се децата ви да бъдат послушни и богобоязливи деца, като гледат истинският пример на богобоязливост от своите родители. Бог да ви благослови! Сега каним църковният хор да прославят Божието име. Нека тази песен бъде поздрав и за вас.
благословена събота. Благословени да са и тия деца и всички, цялата църква да бъде благословена. Знаете, че е започнала молитвената седмица. Знаете ли, че снощи започна и продължава до кога? До края на седмицата. Само ще почиваме кога? Значи утре, вечерта от 6 часа, в понеделник, във вторник, в сряда, четвъртък почиваме, в неделя пак продължаваме и в събота завършваме. Господа ни помогне и да ни благослови през всичкото време да бъдем тук. Бог ще излее Святия си Дух в една от молитвените седмици. И да не би ти или аз да не няма тук. Помните ли, че когато Тома се събраха всичките, него го нямаше. Не можа да види Исуса. Да не би, когато Бог си излее Святия Дух, ти и аз да не сме тук. Затова не изпускайте никога. Не закъснявайте никога. Да знаете, някой път закъснелите ще изпуснат автобуса за вечността. Щом свикнеш да закъснееш, все някой път ще се откажеш да дойдеш. Когато много закъснееш, ще кажеш, по-добре да не хода и че спреш да ходиш вече на църква. Темата ни тази сутрин за молитвената седмица е озаглавена сватбата. Сватби, кръщенки и благославяния. Сватбата е. И ние, ромите, много обичаме сватбите. Да знаете, Христос обича сватбите. Той е чредил брака. Той иска да има чисти бракове, да има деца и да има чисти семейства. Когато дойде, ще вземе на небето чисти семейства и чисти християни. Нека да бъдем внимателни, да чуем първото четиво, което ще бъде прочетено от сестра Лариса. Нека да бъдем внимателни, да видим какво ни казва Господ в това четиво. Сватбата. Малкото село Кана в Галилея празнува бракосъчетание. Въздухът трепти от вълнение. За двойката, техните роднини и приятели, това е голям празник. Едно от най-значимите събития в живота им. Еуфорията ги потиква да поканят дори минувачите. Между гостите са Мария, майката на Исус, все още познат като дърводелеца от Назарет, или синът на Мария, и някои от неговите ученици, които вече го наричат учителю. Учителят е дошъл, за да даде изобилен живот, и се радва на това празненство. Щом Божия купнеж е да ни направи завинаги щастливи, Той би желал и нашето щастие тук и сега. Сватбената церемония протича кратко и семпло. Приятелите на младоженеца са издигнали бяло платнище, което жените са украсили с цветя. Булката е седнала на нещо като трон от дясната страна на младоженеца, мястото на честа. Тя чака, облечена в сватбената си рокля и носи блестящи златни бижута, наети или назаем. Точно както се казва в Псалома, от дясната ти страна стои кралицата в злато от Офир. Когато младоженецът пристига с антуража си, той повдига вуала на девойката. Почти не е виждал своето момиче от времето на годежа. Тя го обикаля 7 пъти, преди да седне на своето място на честа отново. Сега е времето на кидушин, церемонията с пръстените, даване на обещания и съгласие. Младите хора предават сърцата си един на друг. В тишината младоженецът, изпълнен с вълнение, казва на своята булка: ти ми се отдаваш, както и аз на теб, с този пръстен според законите на Израил. Булката отговаря: аз съм на възлюбения ми и той е мой. Веднага след това младоженецът подписва кетуба.
предбрачно споразумение, в което са изброени отговорностите на двойката. Прочита го на глас и го подава на булката, за да го пази. Сега, докато си почива, двойката слуша седемте ритуални благословения, изговорени от техния учител или от най-възрастния мъж в семейството. Благословен да бъде този, който създаде човешките същества по свой образ и подобие и се е погрижил за тяхното умножаване и щастие. Благословен да бъде създателят на младоженеца и булката, на радостта и празненството, на веселието и щастието, на удоволствието и насладата, на любовта и братството, на мира и приятелството. Господи, дай на тази двойка много щастлив живот, както направи своите създания щастливи в Едемската градина. Кулминацията на благословението настъпва в последната молитва, когато всички заедно изричат: «Бъди благословен Адонай, наш Бог, царю на всемира, създателю на плода на виното, защото няма веселие без вино». Двойката отпива глътка от виното от една и съща глинена чаша. След това младоженецът я хвърля на земята и я счупва, след което я стъпква, за да напомни колко крехка е човешката радост. Ритуалът завършва с аплодисменти, като всеки пее «Мазал тов», за да пожелае щастие на двойката. Музикантите свирят на флейти, тамбурини и тапани. Сега булката и младоженецът се поглеждат нервни и нетърпеливи, защото идва времето, в което трябва да останат сами. Трябва да се оттеглят незабавно към своята спалня, за да консумират брака си. Булката получава благословението на Ревека, изпято от жените. «Сестро наша, нека станеш майка на хиляди и десетки хиляди и нека твоите потомци да притежават портите на тези, които ги мразят». Младоженецът получава благословение от мъжете. Свидетели сме: «Господа даде на жената, която влиза в дома ти, да е като Рахил и като Лия, двете, които са съградили Израилевия дом. Да станеш силен в Ефрат и да бъдеш известен в Витлеем от потомството, което Господ ще ти даде от тази млада жена. Нека домът ти бъде като домът на Фарес, когото Тамар роди на Юда». Всеки изчаква чаршафа да бъде показан, като доказателство, че бракът е консумиран, за да се избегнат всякакви възражения. Когато това е направено, пиршеството започва. Време е за угощение, пиене, разговори, песни и танци. След това се случва нещо странно. Сервитьорите се изнервят. Мария, която е близка на съпружеската двойка, разбира за нарастващата тревога. Тя намира Исус и му казва: «Нямат вино». Какво разбрахте от четивото? Имаше ли нещо интересно в четивото, което сте запомнили? Какво сте запомнили, младежите? Какво сте запомнили от четивото? Кое беше най-интересното и най-важното? Искам някой от вас да ви каже, бе. Айде от църковния съвет да каже. Седем пъти обикалял мъжът, не. Булката е обикалял седем пъти младоженец. Това не е най-интересното от четивото. И това не е било важно. Знаете ли, нема да го кажете и да ви мъчим, не сте слушали внимателно. Знаете ли кое е най-важното? Че това, което го правиха те, го правихме и ние. Преди години момчето и момичето спът по време на сватбата. Ако сте обърнали внимание, отиват да консумират брака си. Това беше най-важното. До сватбата нямаше контакт. И тогава се показваше честта на момичето. Тя седи в стола на честността. И тогава започват ядене и пиене и веселба. Тогава започват. И ние, ромите, почти приличаме на тях. Сигурно наистина сме от данещи племена. Ние правиме точно така. Ние търсиме честност.
Но мога да ви кажа, че последно време починаме и ние да не търсиме честност. Починаме да скриеме, починаме да лъжиме, че всичко е чисто и си получаваме вместо благословения, получаваме проклятия. Скъпи брати и сестри, нашите сватби вече не са като ония сватби, които Исус ги е обичал. Исус е посещавал сватбата. Той обича сватбите. Той е учредил брака. Той е дал да има деца и благословени деца да бъдат. Той ги е дал. Той дава всичко това. Но ние сме го вече преиначили. Вече нашите сватби не са такива, каквито Христос ги иска. И вместо ние като християни да дадем пример как трябва да бъде една сватба, ние даваме пример в другата насока. Булката, понеже не е чиста, почват червени рокли, почват съвсем различни цветове на роклите да имат. Булката трябва да има бяла рокля и само единствена бяла рокля да има. И това да бъде и отвън, това да бъде и отвътре. Тогава семейството има благословение. В противен случай няма благословения. Пожелавам ви като църква да дадеме истински пример на хората от света как трябва да бъде истинската сватба. А и след това ще присъстваме и на една много по-голяма сватба. Коя е та? Това е най-важното. Да бъдем там, в тази сватба, където ще бъде сватбата на Агнето. Коя е неговата невяста на Агнето? Църквата. И ние трябва да бъдем чисти, за да може Агнето да се радва на своята църква. И Бог да ни помогне, да ни благослови, да бъдем готови и чисти за неговата сватба. Амин. Сега ще чуем една песен от хористите, няма да има друга песен, от хористите ще чуем една песен и след това ще се помолим. Но нека да чуем първо песента, ще се помолим да бъдем готови за чисти за неговото идване.
Сега, понеже е молитвена седмица, църквата ще се изправи, ще се помолят, изправете се, ще се помолят сестра Ленчето, сестра Сима и брат Пене. Но моля ви се по-кратко, че сте трима, да се помолим върху духа, на духа, това, което сме чули от четивата. Сега нека да бъдем внимателни, да чуем второто четиво
И пак има интересни неща. Хубаво слушайте. Ще питам кои са били най-интересните неща и да не отговорите по този път. Второто четиво ще бъде прочетено сестра Русица. Селските сватби обикновено се състоят през есента, след жетвата на зърнените култури, в края на гроздобера. Виното е в изобилие. Липсата на вино в този момент е признак на бедност и недостиг на провизии. Изчерпването му означава сериозен проблем, защото наличието на питие е нещо важно. В Библията виното често е символ на радостта. То е удоволствие и живот. Ако свърши, празненството приключва. А това би било лоша поличба, защото гроздовият сок представлява благословение. Ако веста се разчуе, виното свърши, става сериозно. Липсата на вино се счита за неприемлива обида. Въпреки, че има още малко в съдовете, унижението е неизбежно. Между двойката ще настъпят обвинения един към друг и към техните уважавани родители. Сладостта ще се превърне в горчива и радостта ще помръкне. За щастие, сватбата в Кана не приключва така, защото някой ще се справи с тежката ситуация. Тази история днес се повтаря в живота на много двойки. Мъж и жена се обичат и решават да започнат съвместен живот. Очакват много щастие. Споделят любовта си с внимание, с жестове на привързаност и различни дарове. Докато в един момент нещо ключово не се изчерпи. Никой не бива да забравя празната чаша, хвърлена на земята, която младоженецът е счупил и е стъпкал с крака. Човешките провизи от щастие, както и запасите от вино в Кана, не са неизчерпаеми. В живота настъпва моменти, в които виното свършва. Здраве, работа, пари, търпение, очарование, желанието да останем заедно изчезват. Както при сватбата в Кана, първо се сервира доброто вино и след това лошото. Или по-лошото, или никакво. Ентусиазмът и вниманието угасват и идва денят, в който напълно изчезват. Това, което е започнало с любов и целувки, завършва с безразличие, умора и дори разтяла. Не можем да живеем безкрайно на резерви. Провизите ни от любов и разбиране са ограничени. Дажбите в килера ни се изчерпват. Ако не бъдат зареждани редовно, както и привързаността, ако не се поддържа. По време на сватбата в Кана са ни разкрити три тайни, служещи за да се преодолеят основния проблем на двойката. И трите са ключови и днес за постигане на щастлив дом. Първо, двойката е поканила Исус. Неговото присъствие прави благословенията, които Той носи реални. Единствено Той, който е любов, е способен да създаде любов. Когато го направим постоянен гост в дома си, Той ще бъде там, за да дарява любов и щастие, дори при най-лошите обстоятелства. Мария, която добре познава сина си, формулира втората тайна. Разтревожена от перспективата на проваленото тържество, тя отива при Исус за помощ. Нямат вино и уверено казва на слугите: каквото ви каже, направете. Това е мъдра постъпка в критични ситуации. Когато искаме да направим според каквото Исус казва, не сме далеч от разрешаването на нашите проблеми. Йоан разкрива какво се е случило. А там имаше 6 камени делви, всяка една от които побира около 100 литра. Те са били същите, като тези, които евреите си използвали по време на церемониите за пречистване. Исус казва на прислугата: напълнете делвите с вода.
Напълва делвите догоре. Налейте сега, та занесете на настойника на угощението. Така и правят. Настойникът на угощението опитва водата, превърната във вино. Не разбираш откъде се е появило то. Ето защо дръпва младоженеца на страна и му казва: всеки човек слага първо доброто вино и по-лошото, след като се понапият. Ти си задържал доброто вино до сега. Каква изненада за младият съпруг, който няма ни най-малка представа за проблема. Каква изненада и за свидетелите на чудото. Какъв шок за неговите ученици. Първото публично действие на техния учител, първото чудо е да благослови двойка, да извърши нещо невероятно в името на семейството. Когато изглежда, че празноството ще приключи катастрофално поради липсата на вино, Исус дава предостатъчно от него и веселието продължава. Третата тайна се разкрива от учителя, когато той поднесе точно сега. Исус знае, че се нуждаем от повече обич, отколкото заслужаваме. Ако искаме да направим обичните от нас хора щастливи, нека да не чакаме, докато техните чаши се изпразнят и те ожаднеят. Трябва да им поднесем незабавно, без отлагане. Когато кризата настъпи, не бива да бавим, очаквайки ситуацията да се оправи от само себе си. Добрите взаимоотношения, независимо дали става дума за брак или приятелство, са изградени и укрепват, давайки най-доброто от нас всеки ден, с постъпки на служение, когато е необходимо. Любовта е волята да правиш другият щастлив. Да отлагаш означава да рискуваш те да задоволят жаждата си от други извори. Когато твоя съвет, прегръдка, целувка или жест са необходими, дай ги веднага. Утре може да бъде прекалено късно. Сега, когато празненството е приключило, урокът, научен от учениците, е ясен. Когато животът стане труден и запасите от вино се изчерпят, Бог разполага със същата сила, каквато имал и в Кана Галилейска, за теб, където и да си. Той е способен да даде невъобразими решения за крайни за хората ситуации. Когато започнем да виждаме дъното на нашите празни делви, Спасителят може да ги запълни отново, докато не прелеят. Онова, което досега е било горчив меден месец, ще се превърне в първия ден на ново съществуване. Сега може би вече разбрахте кое беше най-тайното и най-важното. Ако може да го кажете, ще ви бъда благодарен. Кой ви хареса най-много от това? Що ти хареса, Симки? А, това ли? Да чупиха с чашата. Ага, да. Не беше това най-интересното. Я да видим, да разбъркате, само да се изложите. Делвите ли беха? За виното това е най-важното. Я? Браво, бе, Велко, бе. За пореден път ти се отгатваш, бе. Абе, поканиха на сватбата Христос. Това беше най-важното. Поканиха на сватбата Христос. А ние, братя, на нашите сватби, кого поканваме, бе? Край. Край, забравяме сме, че сме адвентисти. И най-добрият християнин, щом има музика и сватба около него, готово. Взима си почивка малко. Скъпи брати и сестри, там трябва да сме най-добри християни. Там трябва да покажем християнство. Бог обича сватбите. Иска да ходим на сватби. Не иска да сме светци. Има някои светци, които не отиват на сватба. Не ви казвам, на сватба не отивам. Но Христос е отишъл на сватба. И там трябва да покажеш християнство. Още нещо имаше, още две тайни имаше в това. Освен, че го поканиха Христос. Още нещо имаше. Какво друго имаше като тайна? Чудото вече го казвах ви вече. Поканиха Христос.
Но второто нещо, той каза, налейте и занесете на народа. Налейте от виното, направи чудото и занесете на народа. Това означава от виното на Христос, което е неговото учение, да занесем и на другите хора да разкажем всичко. Това искаше той. Това иска да направим и ние сега. Това, което сме чули тук в църквата, да го запазим сърцето и да го занесем в къщи. Некой път моята другарка идва от църква, аз идвам от друго място и тя вика, слушах, говориха много хубаво и започва да ми разкаже какво е чула и какво е разбрала и ми го обяснява. Все едно аз не знам. И ми го обяснява. Ама некой път казва, нищо не можех да разберем. Коя е причината? Аз не знам. Дали е тя причината? Дали е словото причината? Но е хубаво да се опиташ да разбереш онова, което се говори тук и да го занесеш и на другите хора. Има още едно нещо важно. Това, което ви казва, правете. Когато трябваше да направи виното, майка му казва на тези, които са домакините, това, което ви казва, правете. Значи, това, което ни казва Исус, да не го правиме. Да го правиме. Жалко е, че ние много добре слушаме, но не го правиме. На теория сме добре, но на практика сме много зле. Господ да ни помогне, да ни благослови. Сутринта слушаме за язвите, нещо много страшно. Сега го слушаме за сватби, нещо много радостно. Дай Боже, Бог да ни помогне да преживееме радостта на Неговата вечна сватба. Щастие без край. И това ще бъде без болести, без страдания, без смърт. Това ще бъде чудесно. Дано да преживеем това с децата си, с роднините си, с близките си, та дори с враговете си. Амин. Да чуем една песен от хористите, след това пак ще се помолим с двама души от църквата. Thank you.
Бъдете благодарни, че Бог ви е дарил с такъв чудесен хубав хор. И те са хубави, ама и хубаво пеят. Бог да ги благослови и тех, и всички нас. Ще се помолим с трима души. Брат Данчо ще се помоли, брат Румен и накрая сестра Лариса. Първо брат Данчо, след това Румен и накрая от тамбона сестра Лариса. Небесни Господи, издигам грешния си глас към Теб с благодарно сърце, Татко, че стигнахме живи и здрави до тази пролетна молитвена седмица. Боже небесен, какви ли не молби имаме, какви ли не проблеми и грижи, моля Те, Татко, първо да ни укрепиш духовно. Моля Те, Господи, да вземеш Твоята църква, Татко небесен, Твоята невяста в Твоите ръце, Господи, да я изчистиш от всяко петно и бръчка, Боже, да й дадеш бялата дреха на Твоята правда, Господи. Моля Те да съживиш вярата на всяка една душичка, Татко. Моля Те през тази седмица, Господи, да почувстваме Твоето присъствие в живота си. Моля Ти се, Господи, да дадеш Твоят навременен отговор на всяка молба, която се издига към Тебе. Да помогнеш на всички болни, Татко, страдащи по домовете, по болниците, Господи, сирачата, Господи, вдовици, нуждаещи се, моля Ти се, Господи, протегни Твоята прободена ръка към всяка една душичка, Господи небесен. Боже, какво друго да поискаме, освен, Господи, да ни държиш здраво за ръка и да не ни оставяш до Твоето скорошно идване. Не съм достойна, Татко, но Те моля в името на Исуса Христа. Амин.